Калата БГ, добре дошли в моето много чисто ново видео на Touch Football, където цъкаме с мой приятел от училището. Това е част 2, част 1 беше в неговия канал на FC Blue, сега това ще е моя канал част 2. Днес сме с Гошито. Гоши, представи се. Добре, аз съм Гошито от едината класа и на Даскалото на Калян. Така че се абонирайте за канала на Калян и нека да започваме. Окей, така Гоши. Между си купих нова тениска, виж, Vortex 124 номер 9. Но аз съм фатакта, щом съм номер 9. Аз искам да взема номер 1, защото бълче на врата. Аз между другото, гайс, в видеото на Гошто, което вие ще го гледате първо, което ще излезе първо преди моето, ще е видео, което ще видите как аз печелих златната ръкавица за световното. Така че не изпускайте. Моето видео тотално ма ограбиха. Аз карах на 6 гола, този едва вкара 2 гола и не Португалия ограбиха. Няма Португалия. Какво? Не, тук са... Ти отбори, бе, брат. Не, това не са държави, Това не са държави. Кой се играе, дори не знам в момента. Аз. Тоц и тия се. В един отбор сме, добре. Шит. Fuck this game. Нали? Да, ние сме 4 в 3, то ние как да играем? Двама проти и да съм заграл още. Погледни. Добре! И то Да, браво, бе! Аре, браво. Брат, буквално тия наши слабонци като някакви лапита на терена, буквално. Наистина. Аре, давам ви уникални пасове, отивайте напред, бе. Гошто буквално прави цялата работа. И ти също. Ти като най-добрият вратар. Но поне тази игра, единственото хубаво нещо е, че са добавили там по-добри купи, графиките са по-добри, не лагва като в Touch Soccer буквално. Не, по-добре. Touch Soccer ми добавили една купа и една златна топка, а по Touch Football гледа направо целите купи добавили. Ако добавите шампионската лига, няма да се очуда. Буквално купите, които печелим, това е купата буквално на световното клубно първенство миналата година. Буквално това е купата на световното клубно първенство миналата година, а не просто купата на световното първенство по футбол. Какво правиш, бе? Не го знам какво правя. Добре. Гош, тук ще падаме. Айде защитата. Аз съм добър в защитата. Не. Али шути? Мизерник. Ой, добре, браво, бе, Гоши, браво. Няма да ти се получи този гол, няма да ти се получи. Пидирунгил. Махай се! Добре. Това ще го има на шорт. Нали, аз ще кача твоите спасявания. Да, не знака, че ги бяха брутални! Браво, Гоши! Браво, Гоши! Моля те, това трябва да качеш на шорт буквално. Майко. Браво, Гоши! Гоши трябва да направи хет-трик между другото това матч. Гош Прайм. Карайте, бързо. 5 секунди, 4. Fuck you. Брат, аз за да вкараме гол, то на нас не вкарахме. Няма смисъл, аз вкарах 2 гола поне. Този МВП-то, то вкара 1 гол, брат, аз вкарах 2 гола буквално. Тут са победили! Тук тотално ме ограбиха. Пич, тук тотално ме ограбиха. За втори път буквално.
Не сме в един отбор. Глей, дори Малко. всички се събират. Каква намеса. Добър съм в защитата. Точно да. Кажи, видяхте ли, гайс? Тази топка мина през краката ми! Това ще го има на шоу, ще докладвам тя да се направи игра. Така беше. Така беше и мина през краката. Не мога да се... Да, трябва да бъдеш да като мен, играя трябва да тази бъдеш игра. като мен буквално. Не мога да играя тази игра, изнервих се много. Нали, тотално. Глей, дори топката е по-бърза от мен. Какъв беше този автогол? Не, това Значи не беше някаква автогол. асистенция. Какъв беше този гол? Някой да отиде на врата, някой да иде на врата. Вратаря ни е буквално сопаджия. Пич! Защо го пресрещаш, брат? Иди назад, ще мини топката. Не, брат, отивам на врата. Вие не можете... Не, той отивам на врата. Брато, мръзна ми заради тия нашите бокуци, не може да стане нищо. Те са някои от Алиекспрес буквално. Погледни нашата Погледни Браво, нашия вратар, бе. колко е сопав. Нашия вратар буквално е сопав. Моята карта, каква е, Гоши, видя ли моята карта? Колко е време? Не видях. Не, виж. Аз съм лично ранка 11-12 някъде, не знам. Аз не мога да видя колко е моята. О, фак. Добре. 2-2. Държим още фронта. Надяваме с Гошито да сме на финала двамата. Само дето не сме в един отбор, собственика буквално ни троли. I quit this fucking game. Брат, днес няма била на врата в моето видео. Собственика бу. В нагощо видео спасявах всичко. В нагощо видео спасявах абсолютно всичко. Тук не знам какво ми става, брат. Някакви шибани голове не мога да спасвам, не са елементарни. Глей, Но, то гай, беше да ми знаете, къде че... удара. Да знаете, че няма да има скоро време видео, защото отивам на море и няма да мога да снимам от там. Да. Евентуално ще погледна някакъв вариант, но ако не мога да знаете, че няма да снимам. Ами дори и аз като бях на море, буквално и аз си снимах пак опенинга, само дето му беше много срам. Евентуално ще снимам адски малко, гайс. Ами съжалявам, че снимам толкова малко, наистина, просто малко почивка. Да спочинем от толкова много... Всеки ден има видео, гайс. Никой не прави така, освен нас двамата. Никой не качва всеки ден видео. Само ние двамата. Буквално, не знам друг ютубър да качва само всеки ден дето на видео. мен ми оставя един абонат до 800. Кажете ми кой качва всеки ден видеа и то двамата. Всеки ден видеа. Уф, добре. И сритах топката буквално към моята врата. О, клипа ми се е запазил, добре, сега ще го включа. Качай първо ти да можеш да стане хубави част. Час 1 и после аз ще кача моята част 2. Нали така, гайс? Твоята карта е 6 рейтинг. Твоята карта е 6 рейтинг. Става ли, Гоше? Защо? Аз кажи аз колко рейтинг. Колко рейтинг съм? Не мога да видя къде си. Ема. 60. Май, не знам. Не, аз не съм 60, не съм 60, няма как да съм 60. Не мога много да са набутали. 5 май, не знам. 5 рейтинг, няма как. Не знам, видях 65, видях 95, видях. Не знам. Как финал 3, бе? Такова май не сме играли. Четвърт финал. Добре. Айде, напред. Гошти в отбор ли си? Не, за жалост. Ударите града. големи гързи сте. Още една града. Не, това не. Това е вече. Топката ми напред. Наши 80 това трябва да се прегледа на вар. Това трябва да се прегледа на вар. Вие пари ли давате? Ко давате? Какво? Гледай, брат, всички са пута като някакви овце. И то път тук ще ми стои. Пак ти овцете. Брат, много съм тегав. Може да препречил, брат. Не. И гледай. Ай, няма ли да стане 2-0?
моите слабойници работят като някакви овце. О, добре, намеса на защитата. Добре, в защита съм добър. Добре, тук се намесих. Бам. Ей, О, какъв... Не, брат, това как го спаси? Не, съм слабак да спася такива удари. Представяш си слабак да спаси такива удари. не, няма карта. Гоше, не! Спасявам ти ударите, Гоше! Греда. Спасявам ти ударите, Гоше, винаги си спасявам ударите. Само дето Шигун се, пропусна 2 гола от мен. шигун се. Добре. Гошето! Да, брат, виж ги твоите слабойници, брат, аз не мога излезна от тях дори. 4, 3, Само дето Две, наши са бокуци и не могат да едно. играят. Гледай, това с какво направиш? Аз Знаеш мисля, ли че си? вкарвам гол. О, сега сме на финал, Гоше. Не сме на финал. Так, Четвърт да, финал. сме. На четвърт финал сме. Четвърт М. финал. Не сме на финал. Да, четвърт да. финал сме. А, след това е финал, нали? Не, четвърт финал. След това полуфинал 1, полуфинал 2 и след това финал. Бахме да там игра. Нали? Ама и ние Гошо, все едно моята. играем селски футбол. Глей, топката се бъгнах в мен. Топката се бъгнах в мен отново. Ти видя ли го това? Къде ритажуе? Не, всяко ни вкарат. Не! Този удари града. Добре, този пропусна на празна врата. Пас наш. Буквално моето видео е 30 минутно. Достатъчно е наистина. Той мочи ме 32 минути. Аз гледам видеото да ми е над 10, 15, 20 минути винаги. Защото да има повече... Хората да го гледат повече време, да. И да ги кефи. Значи, пич. Защото има някакви... Те правят по 5 минути 10 видеа, брат. Това Знаеш какво какво, е? пич? Значи, Нищо не е това. значи, аз знам как да направиш повече гледане. Значи, качи на шорт някой от твоето видео, дето вкарваш гол или спасяваш и напиши ново видео ви очаква днес. Това го качи на шорт. И т.е. в заглавието, ново видео ви очаква днес, както аз направих. Така. Брат, аз чуя какви са тия отбори немски буквално. Стига, мамка му стара. О, Гоше, ти ли вкарал? Ей, Гоше. Извинявай. Извини. Нищо. Брат, как ми стана това, братле? Кажете ми, как стана това? Аз тук да не съм змия, братле, с 100 опашки на задника да имам да се върта, като все едно имам змия в гащите. Като дърво. Брат, това ние буквално аз се върта като защитниците ми в FC Mobile Българ, брат. Те се въртат като някакви камиони буквално. Не. Дръжте фронта! Дръжте опълченците на Шипка! Опълченците на Айде. Шипка показаха класата. Пич, моите защитници са да се въртят като някакви камиони буквално. Не, брат, не е това. Този 80. Нищо, гайз. Добре, поне бихте опитах се спасих една-две това. гола съм вкарал. О, аз колко е? 12. Аз като цял за вратар 12 гола пак бия. О, в един отбор сме, айде. Супер! Най-сетне, брат, най-сетне в един отбор да бъдем. Не. Добре, въпреки нервите, които източихме, и двете видеа ще се получат добре. И О, моето, и добре, ще твоето се буквално. получа, да. Бягай ме от убиеца! Убиец! Да,
Защо? Да, поземи. Кажете ми това. Да, просто тя ако не беше поземи, ще да я спаси. Майка ви. Бягаме от убийца. Аре бе, Наша, бе, какво правиш? Не си прави тъпите трикове, бе. Не ги знаеш. Давай! Айде! Айде, повеждаме. Мали пича, след това видео ще ходя да ям палачинка. С дебела шоколад! Шоколад дебела! Шоколад дебела, вика. Шит! Не! О, намесвам защита! Браво, Гоше! Пич, аз съм Пао Малдини! И Пао Малдини се разписва! Браво, Гоше! Браво, Гоше! Пао Малдини се разписва! Пао Малдини се разписва! Пао? Това е! Аз съм буквално Малдини или Бекенбауер или Рио Фердинанд, брат. Наистина. Добре. Аз ви казвам, Пао Малдини се преражда. Браво. Аз може да съм малко рейтинг, може да съм слаб, но съм добър в защитата и съм Пао Малдини, като да вкарам голови с крак. Въпреки че имам най-слабия шут. Мамка му. Нали? И те ти та топка. Ба, тук става като някакво меле, аз не мога да видя откъде ще ми излезе тази топка. За жалост. Все едно сме отхванати в някаква буря, буквално. Гледай ги, брат, виж ги къса бутат. Не! Добре. О, шит! Напред, излизайте напред. За малко. Разпръснете се малко, че тук много са се събрали на едно място. Гоше, иди в средата някъде. Добавено време, екстра тайм. Трябва да вкарате. Вкарайте в екстра тайма. Давай. Не, ще знам, че съм нареда в защитата. Айде, Пао Малдини! Браво. Аре, аз съм Пао Малдини буквално. Оп! Дай, Гоше! Брат, той направо ми завъртя главата с неговите трикове, видя ли? Аз съм Да въртя върти главата като някоя пералня. Не пералня, като някоя мрака и глейка ми се Като ме въртя! Въчи това праскова, майка ти неба! Брат, стигам, гледайте след 3 секунди. За 3 секунди какви вързи нещастни са, брат. Какви вързи нещастни... Това беше гол! Не, беше извън вратата. Какво? Да, беше извън вратата, аз го видях. Сега има финал. Сега е финал, нали? Не, полуфинал. Семифинал, бе. Гоше ти ме напред, да ги биеме. И пак сме в един отбор, което е добре. Окей. Добре, браво. Не за малко. Браво, Гоше! Най-добре в защитата. Просто съм най-добре в защитата. Шути! Ой! Не! Шит! Браво. Не! То за малко да вкара. Карайте! Давайте, guys. Guys, like и subscribe за гол. Всеки лайк е една крачка по-напред към гола. Толкова нещо. То за малко да си вкара, то за малко да си вкара. Къде е топката? Майко, брат, топката много лага. Брат, ако не съм аз, нашия шеф ми вкара авто. И аз ако не съм. Ако не сме Наистина, ако не е гошто, ще да сега да е нищо.
Бам! Браво, Не, брат, браво, аз съм Гоше! най-добра защита. Браво, Гоше! Наистина, Гоше е най-добрият защитата, наистина, до който съм виждал Да, игра. Пао Малдини! Айде, сега съм Пао Малдини, ще ги бутам абсолютно всички, брат. Гошето Е, е, така, Гошето нека е някой Киелини, почне. Гошето е Киелини, Гошето е Киелини. А, не, Замброта, Замброта. Замброта. Дай да ви год М. пак, между другото. Не, за малко. О, шит, шит. О, добре, браво, О! Аз ти казвам, брат, най-добре съм просто в тази защита. Айде! Килинто ще ви би. Но само не ма хапете. Наистина, ако не си Гоше, спомняте, гайс, 15 секунди. на световното през 2014 година Луис Суарес, който от тогава още цъкаше в Барселона, ухапа Джорджио Киелини за рамото буквално. И затова Верно много ли? хора го наричат вампира. Да, затова не ма хапете. Ако не сте вампири, не ма хапете. Тридесет секунди ще има. И това е на А, не, сме за спечели. премиум. Матч продължава. Оля, Шит, семи матч две, семи две. продължава, брат. Окей, аз Виж съм ги къса железен. бутат. Виж ги къса бутат, виж ги къса бутат. Добре, ще. Чакай, айде. Аз получих. Асистенция! Колко ми е рейтинга? Колко ми е рейтинга? 6. Аз имам Рейтинга повече ти е шест. дефендинг. Белезни, че имам повече дефендинг. Аз имам 15. Колко ми е дефендинга, видя ли? Не го виждам. Що този гол? Какъв беше този гол, брат? Ние ги разбиваме. Гоше, ние ги правим диви и щастливи. Направихме ги на пукава баница с сиринци. Направихме ги на микица с шоколад. Мекица. Дирна пица над 100 пица ги направихме. Нищо, дори да ни вкара какво толкова. Дори да ни вкара какво толкова, все пак бием. Все пак Една бием секунда. какво толкова. Една секунда. Все пак- И Да, край. и печелим, и И печелим. края. И това е край. И победа. И сега Премиум. искам на финал да сме двамата. Искам сега на финал да сме двамата в един отбор. Сега ако ли сме в един отбор? Да, наистина ще е много. Моля те, искам да сме в един отбор. Моля те. Yes! Айде! Оле, Някой ставам да ясен. съпортва. Ставам ясен и никой не може да Айде, победи. сега. Аз ставам Малдини, брат. Аз ставам Малдини, Замброта, Килини ли, Милини ли, Мекица ли, кой да е там, ще не ме интересува, брат. Ще ги бутам като някакви козленца. Айде, козлета. Не! Ойде, бе! Най-добрия! Нали, бе? Ила ми тук Браво, да те бута. браво, Гоше! Най-добрия си! Ила ми тук да те бута. Ила тук. О! Браво! На... О! Гоше Аз съм как е горила. Аз съм бик. Как някаква горил. Аз съм бик. Една нула! Айде. Нула! Бърз! Ила ми тук да те бутам. Ила ми тук. Ила тук да взема топката. Ила тук. Виж го толкова прави. Давай, Гоше, Няма давай. къде да Браво, правиш, напред, Гоше, браво, напред. Ила ми тук да ритам. И нещо, топката се затворена. елате някой да отиде в защита долу горе да играе, наистина. Малко по-назад да иди. О, не, за това говоря! Браво! Аз да победи нашия шести им предвид. Брат, аз съм Пао Малдини буквално за най-добър дефендинг. Брат, почва да ми лаги, телефона става врял. Не! Това не е добре. Сега, брат, ще ги бутам. Сега ще ги бутам като някакви козлета. Аре, гледай сега коста.
О! Йоатка, дай ми топката. 10 секунди, няма как да вкарат, нали Гоше? Нали? И явно ще има да успеем. Дай ми малко топката да ритам. И това е край! А не, За малко да вкарам. екстра тайм, екстра О, не, тайм. аз отивам назад. О, добре, ти взе топката. О, не, давай наш. О, Малдини, Не! давай. Това е финал! Това е... Yes, бе. Давай. Тук трябва да се защитим. Трябва да защитим резултата. Не. Фак. Бегай от... Гоше назад! Браво! И това сте! Не, чакай! Бързи! Назад! Изчистете! О, Гоше! Вижте, гайс! О, втора златна ръкавица. И топка, виж! И топка, Гоше, виж и топка! Добре. И ние спечелихме. Гоше, гайс, вижте ли за какво стана въпрос? Вижте ли класно? Айде направи да искаш шот да снимаме. Айде снимай. Да снимаме. Къде си? Ето. Давай на бързо. Пак не стана. Чакай. Гайс, сета, хай. Гайс, благодаря, че гледахте Азбяркалата БГ. Благодаря на Гошо, че гостуваше днеска за видеото на Touch Football. Азбяркалата. Чао. Гошо, какво кажеш? Чао. И чао.